Имаш така, те на 6-8. На 10 ти стол между 7 и 13 стола. А те така ще купи вода, не може да го изпълни. Те му дават това, което се е дават, че умера. Трето. Благодаря ви, че отново уважихте нашето състезание. Да ви кажа, определено като пилот ми е било по-лесно. Оказва се, че организаторската работа хич не е лесно. Искам да благодаря също и на огромния екип, с който тази година подготвяме състезанието. Какво да ви кажем? Забавлявайте се. От нас се изискваше да ви подготвим състезанието според правилата, постарали сме се. Приемаме градивна критика, миналата година пак го бях споменал това. Градивна критика търпим, за да може до година път живот и здраве да го направим още по-добре състезанието. Няма да бъда многословен, още веднъж добре дошли. Пожелавам на всички безаварийно. Колкото екипажа стартирате, толкова и да финиширате. А пък вече, кой на по-предно място, от вас зависи. Още веднъж успех и на добър час. Колеги, аз предлагам първо да благодарим на тези мили хора от Дряново, които явно са свикнали да живеят далеч по-тихо, но няколко дена ние ще ги зарадваме с нашата музика. Нашия оркестър на мощните мотори и бързите мъже. Така че раздайте се, дето казва и Наско, забавлявайте се и накрая живи и здрави на финала всички. Усмихнати отново. Благодаря ви. Thank you.
защото ви казах, че навигатора е съвбръснат, е обръснат днес. Така че вече сте елегантни и двама. Да, няма се да зарадваме. По-силно, сега, по-силно. С добро каране. И колко по-високо, да по-силно. Иначе отлична организация, искам да отбележа отличната организация на организаторите на община Дряново. Всичко за сега е перфектно. Надявам се и ние се поставим перфектно. Искам да допълня, че се помирам се. Един от най-добрите рейс директори на писта обаче. Така че това е един от хората, които са изживени на преселението на най-дългите състояние, най-тежкото в света. А пък за тях с номер 16 милион поделен и Николай Танев, аз сега Стана Загора, с предполагам 106 милиони. Стана Загора е близко, вие как ще се представите в това състояние? И при добре. Тото има още Сърдоговски, да кажа има зад мисла. Камил Денен, който е също от това се каме Гепон, с едно Кио. Няма да се приказвам, че си докарам, не е отрежен предназ. Тук ще го командваш, както аз. Това се да кажа, ще го командва, няма как.
Супер! Ти добре, успех ви желая! Благодаря! Както виждам, това е за този ралистър. Днес ще си говори по така, че си тренирал по учетките. За ралитата, тъй като изпредостава запорено трасе, толкова километри, отделно се състезава с други екипажи и се мотивира за клуба. Благодаря ти, но как се взема палци? Браво, майче, дали сте един много добър пилот, но и много добър майстор. Тук питат дали се дръстват. Не, още. Благодаря. Как се чувства сега с такъв нов пилот? Добре. Чувства се отлично. Еми, успех ви желая на тебе, също ще ти е трето състезание, доколкото знам. И първо рали стрим. Трябва да ви кажа, че той се представи отлично в Румъния. Тука нека да ви беше и Дени Джоран, като три, като ви дяте идва. Беше тука нека да е Дени Джоран и като ви дяте идва, като се скрин са така. То са това. Заслужотни си. Още един екипаж от организаторите и домакините. Председател на федерацията на Новостарта. Директор Розаве. Успех от Лава Самара. Иво, не участваше често на състезание, но тук дойде. Защо? Дойдох, защото състезанието е много преорганизирано и аз искам да помесвам да ходим да запаем. На много малко места, и тук от така на нещата, че се виждате. Благодаря ти! Също е пилот от това филма е Ези Трофи. Малко по-голям е Обенис. 18 годишно ми се чрезвичава и ти. Ей, баши, извинявам! Искам да това помогла, само е спомнял навигатора. Навигатор е Стефан Добрев, който е един от най-добрите навигатори. Шампион за минал преди спомнял това. Това е 15-та година, да? А минал преди година бихте трети шампионата на Рали Спринт с Доси. Вики, министърната дама за Болона, как се чувстваш? Добре, това е трето рали на нея също. Тя кара в Брашов, кара и в Рали България и става все по-добра. Тук ще покажа какво може. Успех ви!